Продължаваме с следващия победител и това е брандът Арт Мария Марикина. Моля на сцената да излезе доктор Мария Марикина. Аплодисменти! Арт Мария Марикина е бранд, създаден от доктор Мария Марикина. Творец, създаващ уникални картини, които улавят тишината на природата, светлината на мига и емоцията на пейзажа, за да внесат спокойствие и вдъхновение във всеки. С картините на бранда Арт Мария Марикина се придобиват хармония и връзка с природата, уникалност и внимание към детайла, дизайнерска стойност и стил, красота и удоволствие. Благодаря за тази награда. Важно е, че тя награда за всички дами. За всички дами, които творят, които мечтаят, които изграждат със съответно време. Тази награда за мен е чест и мотивация да продължа да създавам изкуство, което докосва, което свързва, което създава. Благодаря на организаторите, на класация ПЕК. Благодаря на всички, които ме подкрепят, които обичат моите картини със сърцето си. Вие сте част от тази история. Благодаря ви. Поздравления. Моля тук и за снимка. За следващото отличие каня при нас на сцената лицето зад бранда